Cos'è? Non è con questo di Petraise, Mario Storino, Aerotechnik Bege. След тях са 14 и 170. Така. Yeah.
Thank you.
Очилата ми паднаха! Очилата ми паднаха! Очилата ми паднаха! Очилата, очилата ми паднаха! Очилата! Yeah.
Vlado! Ари, е, Коста! Гошо! Хайде да е! Ой! Оп-оп! А, месе!
Hop, hop! Hop! Hop, hop! Allez. Hop! Allez, eux! Hop, çakı, çakı! Merci. Hop hop. Дай, че не мога спрем. Дай да се мине от среди моната. Де да мина? Дай, мерси.
Ну. Yeah.
Yeah.
Помогни малко, е! Ще помогне, Мари. Е, пах ти, брат. Съжалявам. Чакай, сега. Само го мърдне малко. Чакай малко. О, я помогне. Чакай, се дръпна. Yeah.
всичко наред ли? Что махнешь? Сменишь? Thank you.
biegać. Thank you.
горе. Моли се кака тук, бе. А, не знае. Мерси. Ей, гачи, паднаха ми, опа, паднаха ми очилата и трябва да се връщам. Не си, не си на... Дали са минали 10? Не знам, тя ме изправяха 6-7 чека, после се върнахме, въртим се. Дали са минали 6-7, 10 пункта? Кой мина? Кой мина? Много бури, бе. Кой мина? 2-3-8 плана и човена. Не, не, от нашия отбор. А Лучо, Борто Пашат са мина. Бори ли ти плана? Значи няма друг. С бензин. Служи капачката! А, пачороза. Капачката служи. Няма да е взема. Аматьор. Я се тази ти тука. Да. Давай, давай.
на спирачко.
Даме, Ванко! Дай му! Не знам, но там ми го дава. Yeah.
Yeah.
Hop, hop! Hop, hop! Че, ма пуснеш ли? Да ма пуснеш. А, мерси. Оп.